Колелото с филмовата лента спря и вече досуш като къмшик, като нервен и много дразнещ тик, в обороти страшно празни заплющя. Три стрела покосиха тишината, първи инфаркт, дъх студен в тила, инфаркт номер 2, вик в нощта, третият беше за край, а сега накъде отлетя? Отлетя Квазимодо нагоре с криле. Остана след него още да свети, табелата публично дала му името. Дали Квазимодо изобщо прочел я дано не разбираме, дано не разбираме никога. Той не беше за снимки красив, носеше всичко с волско търпение. Беше точно като кактус бодлив, без крясъци и без оправдания. Не ме наричай чудовище, сърцето ми от думи в самота, години наред доброволно умираше. Не беше внезапно от раз, изведнъж то угасваше бавно, без прошка, без вик. По болници лекари с треперещи ръце, от думи отровни, казани от близък човек, от мълчание, което твърде дълго носих, от истини, които никога не казах. Сърцето ми се учеше как да спира. Не ме наричай чудовище, мила, не ме наричай. Не ме наричай чудовище, мила.
Така и Велине съм те било от тебе. Нани, бебче, нани. Кумачко, ти си ми бебчето. Не ми потъпай стопа. Дайте чунко. Рожденият ден на Fashion Day започва и продължава цяла седмица с празнични Нани, бебче, нани. Нема да те пуснем, нема да те пусна.